Това е само долната част. Това е само дискотека. Това е само... Не, това... сме в дискотеката, хора. Не сме, там е дискотеката. Ага. Кала баня. Да, има плоча. Да. Това е хладилник. Айде, чао. Да, има някакви странни неща. Бре, човек, какво стана? Там имаш кола, може да има гледа, искам да се на сапо. Да, път я... Ама, чакай бе, то ние откъде дойдохме миналия път. Оттам. Чекайте да не ще ми най-добре. Тука... Чекай, ще на палатата. Ела. Аре, то път да отидем и до... И до горния етаж. Да, има го. Сега ли я видя? Не, майка, че... От вчера е. Да, ни на такова. Там няма нищо. Баниите. Отвънка има жена. Тъй, че внимавайте. Видя ли те? Не, дека видяте. Това е нещата хотел. Не, щом баба ми на 20 години е притежавала дискотеката. Ти каза вчера 30. 20 каза. Да, 30. Няма да питате отзад тук какво е, нали? Това е туалет. Не. Прасето! Това се... Та на тераса. Чакайте, тук етия вратата. Да, ето е вратата, са че... Хуй. Така е. Са. Пич. Абе, чакай, бе. Хората може да чух нещо. За да ръбепи. Оподява ли те? Чух нещо. Тук е проблема с нея. Хора, чух нещо. Ма не се видя. Тук не. Как го спусти. Вижте. Там, че се убием. Здрасти, Пепи. Чао! Има триъгълник и пише хората, които са влезнали тук. Тук до пентаграма, май. Да. Не е това. Тука. Не беше тука. Не, това е банята. Тук е. Ето, май. Хората влезнат ли тук? Ани плюс и обест. Умират. Не сме влизали там. Не. Абе, това е предпоследния етаж, май. На втория. Не, да, това сме на втория. Да, бе, той е на 3 етажа, ама ние бяхме и в мазята. Ако пуснем телефона, да знаете. Ако го изпуснеш, ще те убивам. Айде, чао. Отивам към последния етаж. Абе, остая, бе, гей! Да не сте бавни. Кил хуй. You're gonna die? I'm here. You are Готина луда. I'm here. Кой е тук, бе? Лач тук да отворим прозорец тук. Йо, да, брат. Последния път тук е пизданите. Дъга. Тук трябва да гледам. Кой е тук? Help, go to hell. Кой е тук да го еба? Всичко снимам. Това е хубаво. Не бе, зелените точки са графит.
се отграби. Некъв негър! Дай. Дай. Ама сигурно ли си, че аз ще пълна тук? Да. Добре. Това е падно от тавана, бе. Добро. Мебели! Мебели. Имам вид, тук имам вид. До тук не бяхме стигнали, нали? Той се изкепи на една мивка. Уау! Мивка! Чек, за да купиш, за почистиш за най-здрав. Добре. Тук го е направо. Я чекай. Сексист. Елате ви какво има отдолу. Не бе. Долу е етажа. Има ли нещо, бе? Абе, де я знам? Няма нищо. Няма нищо, баше. Сексиста. Мамка му. Абе, брат, тук виждам мухъл. Вярно ли, бе? Да, даже капа от тавана. И тук има и то много муха. Не влизайте в стаите с мухъл. Тук къде е? Тук е сейф. И тук не е много сейф. В смисъл не е... Тук нещо. Да, от бунка, бе. От бокка има фабрика. Тук май не капа. Диши като пуши, не по чистата. Тук е една. Разпадна. Има ли муха тук? Не е много, няма. Тук има такива. Не бе, това не е мухъл. Това не е трудно. Това е мъх. Да. Лампата. Айде да тръгваме, бе. Чакайте в мережа. Да, бе. Да, бе, не става. Не. Жива мивка. То се кепи на всичко, ама не и на... Ама не и на нищо. Хора, там няма какво да искам да го става. Това че пад... Криси, дай да бееме докато то пада. Не, никакъв аз. Няма да бега. Вижте какви малки. Уа! Не, няма. Това е готово. Тук върхи няма. Защото са ги изкъртили, бе. Тя ще долу май. Повечето са тука. Да, виж, ето тук има там. Ходи. Какво? Ела. Не мога. Виж. Хайде, идвайте, бе. Идвайте. Калинчо хакера беше. Какво? Не! Телевизор от 50-те. Елате. Внимавай. Какво е там оранжевото? Това е просто така, бе. Хайде, идвайте, бе. Идвайте, бе, гео, бе. И на мене, Калинчо хакера беше тук. На мен не остава безкрайно. Може би, защото снимаме в камера. Сега няма смисъл да снимаме долу, просто че снимаме как слизаме. Не, брат, трябва да снимаме, пушнахме доста часа. Абе, остави. Аз да кажем, че сме чули нещо да видим. Не, брат, снимаме. Виж, трябва да следва. Виж. Абе, ела тук, бе. Абе, я ви изоставам, айде. Какво има там, майка ти? Не бе, айде бе. Айде, какво ще правим на гонки без? Тук е дискотеката. Тук ли? Това е от дискотеката, нали помниш? Това е врата. Да, от дискотеката. Ордет. Ред
Ретардет. Ретардет. А, това е антилевски. Който не обича. Хора ще знаеш. Който не обича ЦСКА да умира. Аз не обичам. Хайде, чао! Ти умираш. Ама... Абе, натам бе! О, да му е бе майката. Абе, първо мен там може да бъде. Там няма. Да ме нямаш най-две секунди да става. Това е блогът, да снимка. Go to hell! Там било лобито. Да, там лобито беше. Там няма нищо интересно. Go to hell! Хора, ако видя нещо, което ние не сме видяли, ще е долу страдание. Guten bye! Peace!